Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Аз съм Гергана Апостолова Костова и днес ще коментирам за вас шестият зимен семинар по карате Кьокушин, организиран от Българска Кьокушин асоциация Айкьо България в лицето на световния шампион Шихан Емил Костов. Инструктор на този лагер бе двукратния световен шампион на категории сенсей Зенджуро Мори от Япония. Мероприятието се проведе в Аквалайф, базата в Кранево, а самият лагер протече от 7 до 10 февруари. Както наблюдавате, в момента това е част от тренировката, с която започва инструкторът от Япония. В лагера взеха участие около 110 каратеки от клубове в страната, членове на БКА и Ко България. Самите тренировки бяха дворазове, много разнообразни, с елементи от всичко важно в карате, от основата до начина на дишане. Самият сенсей Мори обясни много специфични неща, които са в базата, в основата на карате Кьокушин и които са от огромно значение за поддържането и за развиването на всеки един каратека, не само за тези, които имат тенденции да стават шампиони. В момента наблюдавате част от Кихон Гейко. Това е изпълнение на определени техники в определена последователност от място. В лагера, освен каратеки от клубове в страната, членове на БКА и Ко България, взеха участие и представители от Румъния. Вляво от вас Шихан Емил Костов, по чиято покана световният шампион Сенджуро Мори, с одобрението, разбира се, на основната квартира в Токио, Япония, Хомбо, пристигна да инструктира каратеките на Българска Кьокушин асоциация ИКО България. Сенджуро Мори наблегна много върху стабилната позиция, която трябва да заема всеки един каратека, както в при изпълнение на основни удари и ритници, така след това и в кумите. Тъй като сърцето на карате Кьокушин е кумите, но сърцето на кумите е идогейко, кихонгейко преди това, идогейко и ката. Продължава част от тренировката с идогейко, изпълнение на ритници от място. Лагерът съдържаше различни видове тренировки, както и за обща физическа подготовка, тренировки. Изключително бърз и техничен е бившият състезател на националния отбор на Япония, сенсей Мори. Той се отличаваше с много добра техника. Това, което в момента наблюдавате, е Гохон Гери. Гери означава ритник. Гохон, това са пет
ритника в определена последователност. Един по-специфичен ритник в областта на ниво чуден, което е от врата до кръста, но този е предназначен точно в дроба. Изключително техничен ритник и доста болезнено за опонента, ако се изпълни правилно и в точния момент. Изпълнява се с възглавничките на стъпалото. Тази ударна повърхност се нарича чусоко. Най-важното бе това, което самият шампион показа, че не е нужно да има достатъчно тежест на тялото, нужно е по-скоро техника. Шихан Емил Костов, заедно с сенсей Гергана Костова, участват в много съдийски семинари и в момента има нови правила, благодарение на които не толкова тежкия и силен силов играч може да спечели, но има шанс и за тези, които са по-леки, но за сметка на това много по-технични. В момента този ритник Чудама Вашигири Чусоко или така наречения Микадзуки се изпълнява като контратака при удар с ръка да можеш да контрираш в тази част, която се открива своят опонент. Ето как технически, вместо да си използва силата на тялото, можеш да контрираш своят опонент и да го изкараш извън строя. От къса дистанция, използвайки експлозивност. Много е важно да се умееш да наложиш дистанция, на която да можеш да работиш. И по принцип побеждава в двубоя този, който наложи своята игра и своята дистанция. Партньор на сенсей Мори е нашия национален състезател при юношите Богомил Костов. Ето отново от близка дистанция едно упражнение, в което да се умяваш да блокираш и веднага да контратакуваш своя опонент, като не изтърваш контакт с него. Много хубаво изометрично упражнение. Като същевременно ръцете не трябва да се отлепят една от друга. Разбира се, по време и
на кумите тренировките, които по-късно ще видите. Сенсей Мори наблегна изключително и на новите правила в кумите и в съдийството. По време на семинара се проведе и изпит за повишаване на степени, а последния ден мероприятието се закри с клубно отворено първенство и чигеки, организирано съвместно с община Варна. По традиционен начин завършва всяка една тренировка в сейза, в това положение, което наблюдавате в момента. В момента наблюдавате срещи от клубното отворено първенство Ичигеки, организирано от спортен клуб Ичигеки Варна и община Варна. Първенството включваше състезатели от всички възрастови групи и от клубове, които взеха участие в семинара. Мероприятието бе, разбира се, за обмяна на опит, за трупане на опит същевременно, не само от страна на състезателите, но и от страна на съдиите, тъй като това мероприятие не е част от календара на асоциацията, т.е. не е държавно първенство. Много от съдиите бяха и национални състезатели, а и както ви бях споменала по-рано, по време на семинара се наблегна и на съдийството с новите правила, които бяха въведени преди няколко години от Международната карате организация Кьокушинкай-кан. Това са финални срещи в различните възрастови групи. По новите правила до 15 годишна възраст е необходимо след изпълнение на джодан техника или ритник в главата или в тялото, с което да накараш противника да загуби равновесие, трябва задължително да има заншин или маркиране на техниката, за да се отчете точка. Това маркиране трябва да е съпроводено с вик, киай. Наблюдавате среща при жените. Категорията е отворена. Това са нашите две национални състезателки, Надежда Захариева от Варна и Сабина Жекова от Бургас. Както виждате, състезателите дори и при жените, и при мъжете играят с протектори на краката, тъй като следващият месец им предстои балканско първенство. Така че трябва да бъдат в добра кондиция тогава. Времетраенето при мъжете и жените е 3 минути, редовно време. При равна среща продължението е 2 минути. Победа за Сабина Жекова. Главен съдия на клубното първенство беше Хан Емил Костов, а наблюдател и представител от Хомбо бе сенсей Сенджуро Мори. В момента наблюдавате среща при мъжете. Кирил Боев с червената лента от заре и Борислав Борисов. Кирил Боев от Ичигеки Варна и Борислав Борисов от Кьокушин Силистра. И двамата състезатели са част от националния отбор на Българска кьокушин асоциация. Имат опит
Борислав Борисов е по-млад състезател. Кирил Боев е с доста по-голям опит. Но разбира се, на тренираността накрая се оказва значение. Победа за Борислав Борисов, Кьокушин Силистра. А сега да чуем коментара на сенсей Зенджуро Мори, инструктор на 6-я зимен семинар по карате Кьокушин, който е по покана на световния шампион Шихан Емил Костов. За вас коментира Гергана Апостолова Костова. Ос Море сенсей, бихте ли си представили? Казвам се Зенджуро Мори. На 33 години съм и идвам от Япония. Малко да кажете за вашата спортна кариера. Тренирал съм борба 2 години, джудо няколко години, от 9 годишен тренирам карате. Какви са постиженията ви в карате Кьокушин? Спечелих световното първенство на категория през 2009 и 2013 година. Това е прекрасно. Вие тук сте по покана на Шихан Емил Костов. Какви са вашите впечатления от българските ученици? Докато бях в Япония, за България нямах представа, освен че бях чувал за киселото мляко. Всички тук се държат много уважително, любвеобилно и това много ми харесва. А специално за българските каратеки, това, което вижда от семинара, чувствам, че всички са много мотивирани, имат голям боен дух. Също така има такива, които ще бъдат участници на световното първенство тази година, така че България е една от страните с най-високо ниво в карате Кьокушин. Колко пъти е посещавала Европа? Пет пъти съм посещавал Европа. А колко пъти е бил инструктор на семинар в Европа? Четири пъти съм бил инструктор на семинар в Европа. Каква методика на преподаване използва на 6-я зимен кумите семинар тук в България? Използвам методика, която и аз самия съм практикувал, докато бях състезател, като разбира се наблягам и на новите промени в кумите правилника. Значи, разбирам, че най-вече се набляга на новите правила, които са въведени в Айкио. Какво би пожелал на всички български каратеки? Надявам се всички български каратеки да продължават да тренират с още по-голям силен дух и карате да не спира да ги мотивира. За нас е чест. Много благодарим. Ос, арегато го заемаш. Ос.